Манчестър. Той се е сменил името официално в Солцада и се казва Манчестър Юнайтед. Иначе мисля, че беше младен. И други такива весели случки обиколих. В Разград бях единствена библиотека. Там гърмяхме с Черешов до топче с фен клуба на Левски, аз съм ТСКР. И такива весели моменти от обиколките с много интересни хора, с много традиционни случки. А една от главите, която ми е любимата във втората част е главата 10-те топ куриоза. Тя започва с това как с самолета на Iron Maiden, Брус Дикинсън, който е лицензиран пилот, доведе Джой Ди Майо и Ерик Адамс от Мелуар на 30 декември 2007 във Варна. Тогава ми звънна журналист, моят приятел от 24 часа и каза: един от твоите докара двама от твоите. И аз викам: кажи ми точно кой кого докара, и той ми го разясни. Джой Ди Майо и Ерик Адамс седаха с Холи Хил, които пееха с Саксън на новата в Каварна. Така се е случило, че самолет е пътувал от Лондон до Варна и тогава е бил пилот Брус Дикинсън, който предполагам още не си мислил, че ще вози от конкурентна група баскетериста и вокалиста. Така че там са още 9 такива куриоза. Единият е български, ще го кажа и него. Много често музикантите бъркат градове, бъркат, като изнявят, не знаят къде се намират и стават смешни грешки. Дедве ги бях пока на 26-та и Тичо каза: здравей, Кралево, в Каварна, понеже имаше вила в Кралево. И хората, както са кевика, в един момент почнаха да гледат тъжно, отмило и ядосано. Той каза: извинете, и след малко пак каза: здравей, Кралево. И аз го разказах това на нас от Петер, той века би имаше по-интересна случка. Тази случка, ти кажа, беше когато Любо от те, Любо Киров, беше с те в Кърджали и каза: здравейте, Кърлежи. Тогава се получи много тежка ситуация, но ние щяха да не скача там, обаче успяхме да ги крутим. И съм такива подобни куриози съм описал в книгата си. А понеже тук е доктор Кочев, в първата част, която той не е чел, има една, която някои от вас не са чели, има една глава за Кембъл, който ми беше наш общ приятел, негов герой, вечна му памет. И моята любима случка, която сега ще ви разкажа, защото тя има развитие на историята. С Кембъл решихме 2006-та на турнето на 24 часа да оженим една спорт ПТР. Така, много искаме да го оженим, да не страдаме само ние. Аз трябва, той тогава не е. Докато те се репетираха в Слънчев бряг за шоуто, за концерта, ние седнахме, почнахме да пием билет, още ще на концерт в Каварна и звъннахме на повечето му приятели, казахме, поканихме ги в един ресторант в София, час, събота, определихме и казахме, че се поканим от наше име на сватбата. Ние сме Шафер, на сватбата на Наско и Иван. И нас поза дойде и каза: идиот, извадят ми честитът, аз не към намерение, нямам съжаление, ще ме скарате си ма. И така аз от 11 години съм вече да го ожени, но на 21 октомври, мога да ви кажа вече, въпреки че не е официално обявено, Наско не ми запрено тук да го кажа, той ще се ожени в Ниш за Ивана, т.е. моята дългогодишна мечта и борба с бъдна. Това беше една от малкото мечти, които гледах и седи се на живо, правях влак до Белград. Поканях Motorhead, Manowar, Slayer в Каварна, White Snake, Deep Purple, но Наско ми се беше оженил за Ивана. И сега вече долу-горе почти пълното част от тази теми с походи, защото той ще се жени, въпреки че ще е в Ниш, но така иначе брака ще е действителен. Така че има развитие в тая част, където ние го женихме с Кембъла, до настоящия момент, след много-много години борба, успяхме да достигнем този успех. В първата част съм също така има доста интересни моменти с особени истории с Алис Купер. Остава, ако някой от вас се е чели, затова ще кажа за втората един куриоз, който го няма в куриозите, а той си е в главата с Deep Purple. 2005-та като дойдоха и Ангелан един час преди концерта каза, че искал прясно мляко от крава издоено и ни ходи в потрес и ни ползвахме българевци, отидахме в Българело, издоихме една крава, не съм аз, седмици издоиха, взехме прясното мляко и той пях, ако някой е бил 2005-та на концерта на Deep Purple, и гласа на Ян Гилан ме е чул тогава, това се дължи на гагаузко, те са гагаузи, гагаузка крава с издоено прясно мляко. В 2013-та нямаше крава и тогава беше чак толкова, да вече гласа му. Пак много хубаво запиха с новия си албум, който бяха издали в световното струне. Но може би този момент беше много преломен. Сами ми обясняли етимологията и историята на кравата. Въпросът беше, че успяхме да се справим с това предизвикателство. За Scorpions в главите съм също така изкарал някои от интересните моменти. Хаос Мани беше по-скромен. Но искам пак да наблегна на първата част, на момент за Motorhead. Някои се познаят, но това е моят любим момент в двете книги. Как трима ромна, да покажа какво е интеграция реална. Трима роми возиха тримата от Motorhead. И Лени Килмистър обози Ферат.
на българско име Фидо. И когато свършиха там возения мъж на 30 бяха с техния самолет, играхме карти с него на плажа в Каварния, бяха двама русенци рокачи. И Фидо каза, така, небрежно каза, докато си цакахме картите, моля за шинела и мустака на Тибери 100 евро с автограф. И много се замислихме веднага, особено русенците, и казаха, дай ни това 100 евро с автографа, веднага ще дадем 1000 евро, защото бяха много големи феномен ден. Но той беше веднага сменил еврото с автографа и, за съжаление, сега някъде по света, може би в Пазарджик, може би в Пловдив, може би не знам къде, дори в Европа, циркулира 100 евро с оригиналния автограф на Леми Кимнистър. А Пламен, ме изненада скоро, той пък има картата, с която Леми много обича да играе на машинки, играеше в един хотел в Слънчев, в Златни пясъци. Аз казах, Астера ли знаеш? Астера. Играеше в Астера и там бяхме ми издали карта с снимката Ян Фрейзър Килмистър, оригинална, с всичко, с снимката му, и Пламен за докопато. Не знам как успя да го убедиме служител, който е бил там, явно го е познавал. Така че 100 евро може да ги нямаме, обаче поне картата с това, което игра тогава, вече на опането стана при нас. И мъчих се после 2-3 години, пак да карим моторхед, но вече нямаш лица, паряха дати и просто, за съжаление, втори път не можаха да дойдат. Но пък направих един блок, който е изрисуван с Леми и хората се снимат там. Все още блоковете ни са санирани, но не по програмата на правителствената и още не са изтрити. Всъщност, след като се отмени фестивала, нова година рок и колата ще се продава, останаха блоковете и двата паметника на Дио и на Георги Минчев, обаче там се надявам, че нещата ще няма да изкарират, ще се продължат по нормалния начин, както е било сега, без да се опит да се изтрие историята. Всъщност, двете книги ги написах точно заради това, да се види какво е било нашите деца, поколенията след нас, да знаят какво се случва в България, в един малък град, как сме, какво сме направили, защото, както мъжи, някои се опитват, махнаха винилите в книгата. Между другото, във втората част съм вкарал малко свински моменти. Не са само хепи историята, такива с хубави край, хубав край. Има как прехвърлихме концерта на Йорланд в Плото, когато го забраниха в Каварна. Имаме Джулана Мурни, глава как е преместен в Тутракан Джулана, с джамовата ни катерина. И много такива. Имахме едни винили, които бяха в спортната зала, след това ги махнаха и останаха празни места, такива с хубави небели, изнасили на спортна зала с тези винили. Но ние с Пламен, особено Пламен, успяхме да запазиме винила на Motorhead. Така че една част все пак не прашаства и не се разваля в момента, не знам къде са скрити. Така че в книгата са описани такива моменти, които от най-новата ни история, които разрушителни, но всичко трябва според мен като един справедлив човек да се опише не само най-хубавите неща и тези, които не са толкова хубави, но пък ние се борим с тях и се мъчим да станат, да се преборим и да има някакъв по-добър резултат. Затова няма да ви разказвам много, 8 глави са втората част, защото няма да ви е интересно да прочетете тези истории, които съм ги наредил там в книгата. И ако нещо ви интересува, аз съм тук, като почна да сведат нашите момчета, може да се комуникираме с всеки, но ако имаме някакви въпроси, тъй като това е представене и може да имаме въпроси. Радвам се там, тая маса, хубавата, свежата, с тия млади жени. Днеска доктор Кочев ми каза, че имал млади, по-млади, най-млади, тези млади жени там. Аз много че той ще отдел в този момент. Благодаря за вашето присъствие на младите жени. Той днеска за много кратко време, но гърва ти много кара доста размисъл и доста интересни съждения. Благодаря, че доктор Кучаков е тук. Хубаво е като на доктора, които се знаят науката и на кошерки. Как се казва твоите групове? Толкова те снимах и така и не обявих. Рок-а-рола. Забелязал съм, че докторите... Как е групата ви? Рок-а-рола. Рок-а-рола. Къде ви го сплодиш ли бе? Не. Тук е. Добре. Аз си правих собствено социологически проучване. Така, тези професии, които изискват доста труд, доста себе доказване и хора, които не само с уважение
радост, че нямаше от ние слушат другата музика, по-особената, само 4 гласни хора. Така че за тях е това, че ти бои, за тях е тези разкази, които значи промениха доста неща в България, особено в Северо-Източна България. Ако има нещо, тук има човек, който изкарчу една камара пари. Значи аз съм виновен и съм вредител. Защото на всички концерти идва и как ги издумка. Вредител съм. Това е хубаво, защото моите спомени няма скоро да бъдат заменени от спомението с някакви имущества. Живи недвижими. Радвам се, че госпожа Милкова е тук, който също идва на фестивалите в Каларна. Докато имаш фестивалите, сега новия стадион ще прави нещо. Много стадион, има и близо до Пазарджик. Покани ми андърграунд. Между другото, с Кембъл научихме андърграунд, знаете, оркестра на Костурица и Брегович, да свири лъдва на Коста и смокън дълата на Deep Purple. Също, така че имаме някакси сръбската музика, някакво влияние такова техните прапачите. Те са на фестивал на Куча, винаги са най-добрите, най-признатите групи в Европа с тръби. Така че успявахме да, като правим филм за Дюн, тогава започна с схема, как ги репетирахме да свирят на тръби лъдва на Коста и след това смокън дълата. И аз още като ги карам България, пак карам да свирят някои македонски песни. Но това са такива теми, които съм ги нахвърлял, по-интересни, по-такива песени. Мисля, че бързо са ще се нещата просто до двете. Искам да благодаря също на Мишо и на Радко, които са много добри музиканти и които много години на Боби. Сега ще ни покажат своите изпълнения, своят талант. Да вкараме малко все пак на представя на рок книга, когато слушате рок книгата да си дойдем на думата, както се казва. Извините, че не съм поканал за Сили и Вана, там не ги знам дори как се казва. Но... Приемаш, няма да дойде. Да, точно така, защото няма да дойдете, не трябва да се мотивираме. Как са един на шиш, тъп и слимончи в устата. Заповядайте. Радко гледам, че е останал с... Готови ли сте? Слушам. Да не говоря само как Боре, ще бъде. Боре, къде си? Този път ще си първи. Само доктор Кочев преди това и той, понеже председател, шеф на Ордена на тамплиерите, иска да ми връчи един почетен знак, аз като един рок-катунски тамплиер, да бъда интегриран, както се интегрират, знаете, аз съм едно от катунско младсество. Към ще му дам думата. Той е между другото. Много интересни изказвания има. Добър вечер на всички. За да бъдем в крак с изказванията на Цонко, Long Life, Rock'n'Roll и Цонко Цонев. Ами аз не искам да ви казвам как от 6000 град то успя да направи градче, хайде както искате го вземете, род дестинация световна. Не искам да ви кажа как България се докосна до изключителни звезди, някои от тях, които вече не са живи. Искам да ви прочита думите на двама човека. Единият е великият Джоуи Димайо, който казва, че Цонко е от този тип хора, които би искал да срещнеш на пътя си, ако ти се развали колата, това е някой, който винаги ще ти помогне. И другия, за да разберете, че защо всъщност ще връчим този орден на Цонко, тъй като рока не е само определен вид култура, и Цонко не се е занимавал само с рок,
Ще ви прочета изказването на Теди Москов. Аз чувствам Цонко като част от моя културен живот, защото каквито и трудности да имам, се обръщам към него за съвети. Той винаги е протягал ръка към театъра и е човек с широка душа. Тъй като аз съм велик прилът в България на ордена на тамплиерите, както и велик визитор на цяла източна Европа, ордена на тамплиерите винаги е поощрявал редателите на културата и на други неща, разбира се. Си позволявам именно от името на ордена за принос в развитието на културата на България да връча на Цонко великият кръст на ордена с пожелание да не бъде единствения в нашия общ съвместен бъдещ път. Благодаря. Отвори го малко повече да го за това признание стига. Но моята привързаност към него от времето, когато приятелят ми Кепа беше близък с него и с професор Вучков, но най-вече с него. И той много му помагаше в живота и Кембъла ми така. Просто ми споделяше и аз от много-много години исках да се видим, да се запознаем и да обменим мисли. Много мъдър човек е. Благодаря за признанието и че се дава вече микрофона на Боби, защото хубаво е да има такива таланти като него в Пазарджик да се развиват и да им се дава път на нашите млади хора, защото иначе ще им повезем в другото, което е като плевел, расте, трябва да го се чека, но това е начинът.